И ето започваме. Здравейте! Здравейте от мен, Андриана и от Здравейте! Дарина. Здравейте и добре дошли на специалното събитие, което направихме за всички вас с въпроси и отговори за предстоящото събитие на 8 май 2024 година. Енергийното активиране на пълния потенциал в човешкото измерение. Темата е доста интересна и доста предизвикателна, бих казала. За нас обаче а, това събитие не е ново с Дарина, защото ние сме хора, които работим на енергийно ниво доста отдавна. И всичко започва още с бушуващата енергия, която стартира в началото на 2024 година. Тъй като за предстоящото събитие събрахме въпроси от ваша страна, какво точно да очаквате, защо събитието е избрано точно сега и какво ще представлява тази практическа сесия, която ще имате на 8 май. Решихме да направим това събитие с Дарина. Първо бих искала да се представим една друга и ще започна. Казвам се Андриана и ще бъда човека, който ще ви предоставя информацията, общата информация и малко детайли за това, защо правим събитието точно сега и какво всъщност включваме като енергия и като усещане по време на това събитие. Всичко започна при мен с голяма и дълга практика в областта на развитие на човешките ресурси, където преминах какви ли не обучения да стигна до състоянието, в което се обучавах за коуч и се фокусирах върху уелнеса и well-being. Там най-интересната тема се оказа духовният уелнес. И през декември 2022 година, след едно много интересно изживяване близо до смъртта, се получи пълно духовно отваряне, което се нарича кундалини. Пълното духовно отваряне при мен стартира отваряне на интуицията на нива, които никога преди това не бях изпитвала. И това ми даде възможност да стъпа на съвсем други енергийни нива около мен и въобще в света, който имаме и на космическо ниво. Така че започнах да работя повече с енергия, да обучавам хората как да работят с енергия, да отварям енергийните нива в физическото тяло през чакрите. Включително започнах да разширявам тази идея и тази енергийна работа и с нивата извън човешкото тяло, визирайки в момента енергетичното поле около тялото, наречено аура, както и съвсем вече нови нива. А, Това събитие беше специално избрано за всички вас, които ще присъствате в този специален момент през май 2024 година, следвайки астрономическото движение на небесните тела. И знаете, че ние всъщност сме много свързани и реагираме на тази цялата информация, която стига при нас. Всичко започна с пълното лунно затъмнение, което частичното лунно затъмнение, което получихме през март месец, в края на март, 25 март, който беше последен баланс между това, което се случва извън нас и в нас. Защото април стартира пускането на всичко, което не ни е необходимо, за да продължим напред. Енергията на 2024 година носи голяма трансформация и голяма промяна в живота ни. Това, което се случи на пълното слънчево затъмнение на 8 април 2024 година е, че всъщност а, тази промяна засегна нашата идентичност и това, което сме ние. И ни даде шанс да изработим новото си аз, новата си идентичност и това, което искаме да сътворим като нов живот в човешкото измерение, т.е. материалния свят на Земята, на планетата Земя. И много хора почувстваха този сблъсък, така да се каже, това противоречие между всичко старо, всички стари навици, разбирания, начин на мислене, начин на чувстване, начин на извършване на нещата в материалния свят с новото, което искат да приветстват. При някой беше напълно осъзнато, при други не, но така или иначе то започна с пълното слънчево затъмнение през април,
след което премина през 20 април, когато Юпитер се свърза с Уран. Уран е революционера, който каза: добре, разбираш какво се случва в момента, че всичко старо трябва да си отиде и че новия свят идва за теб. Направи революцията сега. Започни да правиш нещата по различен начин. След което на 23 април беше пълната луна в Скорпион, която даде възможност за духовното израстване, преработването на вътрешните ни противоречия до най-дълбоките нива и като Феникс ни даде възможност да се преродим. Все още сме под влияние на тази енергия в момента, да пуснем всичко старо, което нямаме нужда, не е необходимо да носим със себе си, за да приветстваме новия си живот и новото аз, което се активира през май. Май 2024 година има много две интересни събития и това е новата луна в май, която започва в края на деня на 7 май и се активира най-силно през 8 май. Затова избрахме специално тази дата, защото това е активатора на растежа в живота. След като сме пуснали нещата, които с повече не искаме да се асоциираме в нашия живот, си даваме тази възможност да започнем да растем нагоре, да еволюираме и да се повдигаме колкото се може повече. И това се случва на 8 май 2024 година. Затова избрахме това събитие. И тъй като това активиране, този растеж става в областта на Телеца. Телеца е земната зодия, която е много свързана с материалния живот, но тя носи просперитет, красота, любов, материално богатство. Всъщност това активиране води до активиране на изобилието в живота. Самата 2024 година е година на изобилието. Енергията на годината е такава. И затова ние с Дария решихме да започнем серия от събития, в които на енергийно ниво да работим за активиране на изобилието в живота на всички хора през 2024 година, защото това е най-подходящия момент тук и сега, през май 2024 година, да активираме изобилието под всякаква форма в нашия живот. Имайте предвид, че от 2025 година нататък, в следващите 20 години, каквото бъде активирано сега, през 2024 година ще даде плодовете в следващите 20 години. Затова избрахме тази дата и затова избрахме всъщност темата, защото е изключително актуална и съм сигурна, че всеки един от вас усеща тази промяна или вятъра на промяната на начина на мислене, на начина на поведение, на начина на изразяване, включително. И всичко започва на духовно ниво. Когато отработим нещата на енергийно ниво, те се материализират по съвсем различен начин. Това е най-подходящото време за създаването на намерения за нашия нов живот. Това е най-доброто време за манифестиране, за създаването на нови приоритети, нови ценности в живота, тъй като ние се заявяваме кои сме, като новото ни аз тук и сега, през май 2024 година. Това, което може да получите от събитието е уникално, защото работата на енергийно ниво изисква много финност в детайлите и разбирането на материята и разбирането на енергията. Това е нещо, с което ние с Дария работим и се оказа през последните няколко години. Тя също ще разкаже за себе си след малко. Само искам да ви кажа, че събитието е уникална практика, която е създадена на благодарение на познанията, които натрупах през последните 2-3 години, когато имах възможност да нарича се чаналинг, т.е. да се свързвам с космическата енергия и да успявам да тегля информация от там и да я пресъздавам по нормален и обикновен израз и изказ за хората около мен. Тази информация тече през цялото време и съм изключително благодарна и благословена да получа такава връзка на високо ниво. Дари от своя страна също успява да получава такива съобщения и такива инструкции, такива информации. Тя ще ви разкаже след малко, но комбинацията, която се получи между нас,
през мен, обяснявайки механиката на процеса, и Дари, която успява с звук и вибрация да отвори допълнително пространство за хората, за да активираме вашето енергийно поле и вашите енергийни способности и възможности, е уникално. Така че това, което ще получите на 8 май 2024 година, е подкрепено първо изцяло астрономически и от постройката, съвпаденията и местоположенията на астрономическите тела и небесните тела. Второ е изключително подкрепено от енергийните нива, които са около нас. И трето, ние като екип ще ви помогнем да стигнете до това, което желаете да заявите за себе си и за новия живот, който идва за вас. Така че ще бъдете подкрепени на абсолютно всички нива. Това е от мен за сега и ще дам думата на Дари също, за да представи нейната част за практическата сесия, която ще имаме на 8 май. Благодаря. Здравейте! Благодаря ти, Ади, за тези детайли, които ни предостави. Аз самата ги знам, но така много се вълнувам за това, защото имам осъзнаването за а, феноменалността в този енергиен поток, който се събира в същността на това събитие, което подготвяме, и само по себе си в поредицата от събития, които последват след това. Ам, Благодаря и на тези от вас, които имат така интерес и проявиха интерес и зададаха въпросите си към нас. Бих желала да се представя и след това така ще ви разкажа малко за нашето партньорство и съответно за звука и вибрациите и как те преминават през мен. Аз съм експерт и лидер в динамиката на енергията и вибрациите. Активирам жени да основно, но и мъже, разбира се, да блестят в бизнеса и в живота през нова ера менторство към отключване и разширяване на абсолютния потенциал с финни кристални, алхимични пещи, купи и камертони. След малко ще разберем защо са важни всичките тези имена пред пещите купи. В своето духовно израстване, което при мен протича в последните 10 години, така преминах обучение като инструктор по йога, треньор по дишане. Това са така първите ми навлизания в духовността и ми помогнаха да започна да познавам тялото си по-добре отвътре, за да се свържа с така призванието си, което до голяма степен е свързано с енергиите и вибрациите и моята експертност и познанство в тази посока. Основател съм на Да Камертон 528, което е така моята компания, моят бизнес и наименованието, под което може да ме срещнете в социалните медии. Сертифицирана съм като Sonic Alchemist. Това е музикален алхимист в превод на български, което всъщност идва от познанията ми да работя с алхимичните купи и техните звуки и вибрации. Сертифицирана съм в школата на международно известен и признат лидер мис Джералин Глас в Лос-Анджелес, ЮС. И това ми дава изключително така гордост да си нося призванието
тъй като тя е дама, която е оперна певица, така, буквално живял живота си на Бродвей и да бъдеш иницииран в така, областта на sound healing или лечението с звуки и вибрации от човек, който е изключително музикално надарен и негово призвание е а, да бъде на високо ниво и професионализъм, а, ни дава като фасилитатори, нали, като хора, които държим пространството. Говоря за аз и моите колеги, които сме от една и съща школа. Така, увереност, а, че ние носим структурност в пространството, което създаваме и с изключителна стабилност ви предоставяме така, пространство за трансформация благодарение на фините кристални звуки, вибрации. Това е за мен основно. Бих се радвала, ако има някакви въпроси, да адресирам и тях в последствие. За нашето партньорство с Ади искам да споделя, че се роди спонтанно и в осъзнаване на енергийния поток, който се сътворява, когато разговаряхме помежду си, без да имаме някакви намерения да бъдем в партньорство двете. Така, осъзнавайки енергийния поток и неговата потентност, наситеност на знания, които започнаха да се изливат в разговорите между нас, това ни вдъхнови да сътворим тези ивенти, възможности, събития, които предоставяме за вас. Нашите таланти и опит, нашата експертност в различни сфери, нивото ни на осъзнаване, на интуитивност и енергийния поток, който сътворяваме, ни отключват достъп до вселенски познания, както по-рано сподели Ади, до космически потенциал, които така или иначе са достъпни за всеки един от нас. Просто едни от нас успяват да достигнат до този вселенски поток от познания, други успяват по собствен начин и за собствени нужди, без да се умяват да ги присъздадат по начина, по който ние като проводници експерти през нашите способности, таланти и дарования превеждаме този поток от информация в формата на думи, на практики, на енергия, на информация и под формата на активация ги предоставяме за тези от вас, които, разбира се, усетят свързване и резонантност с нас и всичко, което ние сътворяваме и предоставяме. И понеже ние работим през енергиите и вибрациите, имайте осъзнаване, че в свързването си с нас и в познаването си с нас, вие ще знаете дали бихте желали да инвестирате в събитията, които предоставяме и в вас за собствените ви нужди или не. Просто това ще бъде ясно за вас на интуитивно ниво. Това, което така сме подготвили за вас, предстои да бъдат събития и практики, активации ги наричаме ние, защото активираме хората да се отварят за тяхната вътрешна сила, за свободната воля на избор, за талантите и дарованията, които вече са вътре в тях. Просто ние ви активираме и ви водим и ви насочваме в
начините и инструментите, по които вие бихте могли да използвате в живота и в ежедневието си, за това да разгърнете пълния си потенциал, който е безграничен. Така или иначе. Така, потентността и силата и мощността на това, което предоставяме с Ади, ще ви овласти вас самите да активирате и да разширите собствения си абсолютен потенциал и безгранични възможности през вашата вътрешна призма и начина, по който вие го усещате. Това е различното, което ние правим в сравнение с това, което другите хора предоставят. Защото има хора, които предоставят практики и вършат нещата вместо вас. Тук при нас ние ще ви даваме възможност вие да вършите нещата за самите вас, и това ни сътворява изключително вътрешно удовлетворение и радост да го предоставяме за вас. Сега бих желала да адресирам някои от въпросите, които бяха поставени, даже всички, просто в обобщение, може би ще се отговори на всички тях. Първият въпрос, който искам да адресираме: може ли да споделите повече за финните кристални звуки, вибрации и камертоните, за качеството на звука и за устойчивостта на материалите, с които са сътворени кристалните алхимични купи? Благодаря за този въпрос. Аз изключително считам, че е важно инструменти, с които се работи в посока на оздравяване, активиране и разширяване на човека като потенциал, да са устойчиви. И бих желала да ви споделя малко повече за историята на кристалните алхимични купи, къде са изработени и въобще неща, които може би ще ви впечатлят след като ги чуете. Първо искам да ви кажа, че това са изключително така нови съвременни инструменти, които са развити изобретени преди около 25 години в Саут Каролайна, Южна Каролина. Това е щат в Американските щати, или още се нарича Силиконовата долина, мястото, където се създават купите. Компанията, която ги създава за първи път, се казва Crystal Tones и е компания, която работи с изключително устойчиви материали. Подбират кристалите, минералите и ценните метали, които се внедряват в кристалните алхимични купи с много внимателност и така търсене това да бъдат устойчиво добити камъни и минерали. Кристалните купи са изработени от 99,9% чрез планински кристал, като в тях са добавени и се внедряват елементи от природата, полускъпоценни камъни, ценни метали, минерали от планетата, от Земята. Като минерали могат да бъдат, например, лепидолита и тамяна. Има такива купи, които имат внедрени такъв вид минерали. Полускъпоценни камъни, разбирайте всичко, което познавате и още, т.е.
минерали, които плоскопоценни камъни, които въобще не сте чували, може би, тъй като аз самата не бях чувала към този момент. Такива са финакайт, азешалайт е по-малко познат в пространството, лемурийски кристал също е по-така рядко срещан, диаманти има внедрени в някои от купите, 24 карата злато, платина и въобще, нали, мога да говоря цял ден за купите, без да повторя информация. Но това, което е по-важно за тях е прецизността на звука, които купите произвеждат. И може би за вас ще е интересно да разберете, че са обявени за най-финните музикални инструменти на планетата към този момент. Да, те са така наследници на тибетските метални купи, на белите матирани кристални купи, но това, което носят в същността си финните кристални алхимични купи, ги различава изключително от тибетските и другите кристални купи с финността на изработката, с ценността на всички материали, които са внедрени в тях и с прецизността на звука, като всяка една купа е абсолютно уникална в същността си. Няма друг подобен звук, който да бъде възпроизведен от друга такава купа. Елементите, които са внедрени, са изключително внедрени по уникален начин и в това, нали, в този тон, когато вие изживявате симфония от финни кристални купи, спокойно може да имате осъзнаването, че сте благославени от космически звуки, вибрации в момента на изживяването. Фините кристални звуки, вибрации и камертоните, за които ще споделя след малко, въздействат изключително на клетъчно финно ниво и това ги различава от техните предшественици, които като изработка са въздействат на по-повърхностно физическо ниво, докато финните кристални звуки, вибрации въздействат изключително на клетъчно ниво. Тяхното въздействие сътворява пространство вътре в нас. Получава се изгражда се безопасно пространство. Просто даже може да си представяте как се отваря пространство вътре в вас, което е безопасно и в което божественият потенциал във всеки един от нас има възможност да генерира енергия, да се разгърне, да създаде оздравителна и хармонична структурност, да се обнови, да реструктурира, хармонизира и ревитализира вашата същност на клетъчно ниво. Тоест, вие докосвайки се до изживяване с финни кристални алхимични звуки, вибрации, си дарявате момент, в който да рестартирате потенциала си по възможно най-деликатния и фин начин, който може да си представите. Просто аз дори и да искам, не бих могла да сложа в думи всичко, което може да си подарите с това изживяване. И с всичко това мисля, че отговорих на въпроса и защо да се доверим на фините кристални звуки и вибрации. Имайте предвид, че ние носим
кристалинна структура в нашото ДНК и финността на кристалните звук и вибрации а, ни въздействат по начин, по който така, отваряйки пространството, дават възможност за невропластисити, невропластичност, не знам точно как е на български neuroplasticity, или това са нови невронни връзки да бъдат създадени вътре в вас, което ви отдава реалистично възможността да се освободите от стари навици, мисли, вярвания и да сътворите нови такива с по-малко усилие и с така повече лекота за самите вас. И за камертоните бих искала да кажа просто много набързо в две изречения, че са изключително високо качество камертони. Аз самата така се записвам непрекъснато на курсове към създателя и изобретателя на тези камертони, които ползвам. Продължавам да разгръщам потенциала си в посока на това да давам най-доброто от себе си. Камертоните са много прецизни и финни и също са изработени по устойчив начин. Така че това довнася по много фин начин за енергията на оздравителното пространство, което аз и Ади така сътворяваме с много вдъхновение за вас. Благодаря ви за което. Ади, не знам дали би желала да добавиш нещо към това, което аз поделих. Аз малко така се разгърнах повече. Вярвам обаче, че всичко, което казах, си беше на мястото. Благодаря, благодаря, Дари. Както разбрахте, сте в сигурни ръце за 8 май 2024 година. Това, което ще получите като информация е много, много разширяващо за вас. И е нещо съвсем различно, което може да намерите в интернет. Благодарение на автентичното сваляне на информация, която се получава през Дари и през мен. И тази комбинация е наистина уникална. Звукът е една от най-силните вибрации в космоса. И единствената, която може да бъде идентифицирана като звук на планетата Земя. Тази вибрация е уникална за планетата Земя и за хората. И за човешкото измерение, затова избрахме точно този начин, по който може да активираме енергийният потенциал, пълният енергиен потенциал точно в човешкото измерение. И ви очакваме на 8 май на нашата веб страница welltower.com. Ще намерите специална секция за активиране на изобилието 2024 година, където ние ще споделяме всички събития до края на 2024 и където ще намерите едно специално бутонче "Регистрирай се" и може да подадете своята регистрация и днес. Всъщност ние ще събираме регистрациите до утре вечерта. Заповядайте и ще се радваме да бъдем заедно. Благодарим. Благодаря и аз. Ади, аз исках само да кажа нещо, че ще предоставим също възможност на хората, които желаят да се свържат с нас, да се присъединят към нашите общности в Viber, в Telegram и в WhatsApp, и тези линкове ще могат да намерят на веб страницата ни и също евентуално под това видео в момента, в който го качим в YouTube. Това е, да. Благодарим много от нас и ще се видим на 8. Благодарим. Очакваме ви. Всичко най-хубаво. Чао на всички. Чао, чао!